И те ли лица ще се правят? Трябва да ги отразите. Те не са това, което сме ние. И ние никога не искаме да бъдем и няма да се превърнем това, което са те. Майкопродавци вече ни раздават така ли? Щото били зад граница и направили правилния цивилизационен избор. А да ми дойдат с фотоапаратите си, вързани с Фейсбук постоянно, а пък аз ще ми изгледа с автомата, ножа или им лукас, който също оръжи. Лукашенко им показа как става тази работа. Класически. Но веднъж усекна заема с Беларус и с пълна газ като звяр през житата с лудоте гони. Вози сто хубави жени, страшен бяр, техните очи и без страх подминавах села и паланки. Тук в житата удобна задна седалка има мас, но да и легнал да продължавам да жена с пълна газ. Е, никога не искаме да бъдем и няма си. Няма да ви питам, на-на-най-на. Искам ще ви да правим, на-на-най-на. Тук в комбайна, на-на-най-на. Мама ще изпълним, на-на-най-на. Няма да ти питам, на-на-най-на. Искам ще ви да правим, на-на-най-на. Тук в комбайна, на-на-най-на. Мама ще изпълним, на-на-най-на. А пък аз ще ми изгледа с автомата, ножа или им лукаси.